Искате ли да станете звезди в шоуто на Сашо? Сашо, качи се да му се не види. Не. Ти нали не изпитваш от... Don't be so shy. Прави огромна топка, не слушай. Сашо и мен ме страх от височини, не знаеш? Но ще отида на ръба на планетата. Искаш ли? Моля те, ела. Човек снега става черен. Сашо, качи се. Виждаш, снега става черен. Да те фана? Даваш ми я? Ръката е в мене. Снега става черен. Вижте София, драги зрители. Защото долу имаш такова битум. Като го запалиш, бе. Браво, Ники. Виж, става черен. Какво ще правим? Ще бутаме вода явно. Вижте Витоша, заскрежена, да му се не види. Сашо, моля те! Разенган! О, пасал. О, ес. Можеш ли пак ласта? Пробвай. Битиви лейди и битиви коменти. Ти ще да мукам виж камерата. Ти чуваш ли се? Аз се мокрих. Вече веднъж. Искаш ли там да отидем? Николай? Да се качим ли горе? А това ще защо ли се качи? Да се качим ли горе? Дръж? Чакай. О! Николай, както се засили, малко ме. Педерас. Искам да се кача горе. Stairway to heaven. Владо! Дръж! Чакай. Ей, бутама вече. Владо, искам да се кача горе. Дай. По стълбата. Чакай. Ау! Ако се фърля там, ще оцелее ли? Да. С гаранция. Меко е. Сигурен ли си? Да. Чек. Гледай. Давай. Ти можеш. Скачвам. Давай. Камерата снима. Не те е страх. Не те е страх, бе, стига да се правил. Давай. Ай, чек. 3, 2, 1. Джумп. О, голям си, бе. Ма трябваш по гола да паднеш. Отсли камерата. Влизаме. Владо, влизаме. Откъде ще влизате? Това края го яко. Да. Дайте камерата. Искам да снимам накрая. Искам до ръба да стигна. Ще държа за качулката. Ръба! И сега покорил. Стига, чут ли се, чет? Ръба! Тези комунистически здания. Аллах Акбар! Дай пак!